Здравейте, приятели от пчеларска ферма Пенев. Днес реших да направя един клип, понеже сме на Рапица. Датата е 7 май. Изминаха 9 месеца от последната паша, която беше слънчогледовата. И днес сме на Рапица, на подвижно. Тук е полянката с нуклеусите, които ще бъдат като основни семейства след време. Значи тая зима наблегнах да направя доста нуклеуси, които ще се ползват като резервни семейства, като помощни също. Значи, как да кажа, проблемите в една ферма, която минава 100 кошера, са производството на майки, а също така и трябва да има и резервни семейства. Значи тези нуклеуси доста така ще помогнат, като от тях ще могат да се вземат резервни майки, след време като основни семейства ще се ползват. Винаги съм казвал, че силата на една ферма е в нуклеусите, в младите семейства, в резервните майки, също така и в производството на млади майки. Тук отиваме към основните семейства, медовите. Значи реших да направя тук и малко майки, понеже на стационара ще бъде трудно. В смисъл, не можеш да се разделиш да ходиш на две места едновременно. Така че реших да заложа тук и малко майки. Значи сега е към 10 часа сутринта. Пчелите сега почва да излизат. Тук е висока надморската височина. Вечерите са по-студени. Оставих на стационара около 30-12 рамкови да дам блата стари. Просто не са практични за подвижно. Тежки, стари, място вземат на платформата, трудно се товарят, трудно се разтоварят. И етапно ще ги сменям с 10 рамкови. Не ще почна да залагам майки. От всякъде е Рапица. Вчера правих ротация на магазините. Значи долния магазин беше наполовина, някъде цял пълен. Завъртях ги. Горния, който е празен, го сложих отдолу. Тук до няколко дни трябва да почва да се вади. Защото Рапицата не е като другия мед, той много бързо се сгъстява. На 10 дена трябва да се вади етапно. Като запечатат рамката на половина, вадя. Миналата година нямаше, не бях на Рапица. От тук мисля направо да отивам на
липата направя млади семейства. Тук и майки. Друго взимах противороеви мерки, като от най-силните семейства взех по две рамки пило с пчели и им сложих за градеж по две рамки. Смятам, че малко от малко ще спра роевото, да има колкото се може по-малко рояци. Но пак се радвам аз на рояците, увеличава се бройката. Има маточници. 95% от майките влизат сега във втората година. Значи другите, останалите влизат в трета година, даже трета година са. То е видимо, които са в трета година започват да буксуват. Кой на един магазин, кой без магазин. Просто стават екскурзианти. Водят се само по разходки. Затова, както казах по-рано, основното силата на един пчелин е в отводките и в производството на млади майки. Ами до нови срещи. Рапицова паша 2022 година. Успех, колеги!